Господин Шишков, какво е мнението за провеждащия турнир и разбира се за състезанието като цяло и като организация? Би искал да ви питам и доволен ли сте от вашия отбор, разбира се? На първо време за организация, за да кажа, мисля, че всичко се получава много добре. Организаторите са направили всичко да не са лишени децата от абсолютно нищо. Хотел, храна, тези неща нямаме никакви забележки. Хотела турнира се провежда много добре. Момчетата играят много стабилно и мисля, че ще се опитаме с всички сили да вземем турнира. Затова сме дошли. Целият турнир, крайен победител. Да. Видя се, че отборът е така доста добре трениран, доста прилично ниво. От кога работя с тези деца? Ами с тези момчета работя от 3 месеца и мисля работиме по английска програма, която се опитваме да ги развием момчета на много по-високо ниво от българските методики. Мисля, че ще се получат нещата, защото децата, ако се стараят и ме слушат и влагат всичко от себе си, най-вече сърце и труд, всичко ще се получи. Защо в последните години много често се говори за развитие на детско-юношеския футбол, а това е ахилесовата пета като цяло на нашия футбол? Все по-малко качествени момчета излизат от, говоря, в мъжка възраст, въпреки че таланти не липсват в България. Защото за мен лично тук има едно разковниче, което се получава тези деца, в смисъл нашия край, говорим прямо за нашия край, има 70 села, прямо да започнем от там. Те 70 села имаме много футболисти. Ние трябва да ги задържиме примерно в Гоци Делчев, тези деца, да ги развиваме. И аз мисля, че политиката ми е така, не да ги карам в Левски ЦСКА, а да ги караме от малки в чужбина. Тези деца да могат да се развият, да менталитета е съвсем различен. И има един етап, който от 15 до 17 години, те докато влезат в мъжкия футбол, им е много трудно. Там са къса нишката, която за мен е много тънко, там трябва да се подходи, да има специалисти. Много са нещата. За мен има много неща, които грешат за нагоре в системата, за да се получат тези неща. Казвате в чужбина, все пак не е ли по-добре да оправим нашата система? Аз мисля, че тези момчета по принцип ние ще оправим и нашата система. Тези момчета после ще се върнат по съвсем друг менталитет, съвсем друго държание, съвсем друга психика. Ще имаме национален отбор, ще имат те момчета, в смисъл някой от тях, нали, сеща, че те се развият по съвсем различен начин и те момчета, ако се откарат 100 деца, от тези 100 деца поне 20 или 30 ще се върнат в примерно в А група, да речем. И оттам вече започват нещата да върват нагоре. Моята лойка. Предстоят европейски турнири, вашите прогнози за нашите представители? Ами аз мисля, че за България става въпрос или сега в момента? За България, не за европейското турнир. Мисля, че Илиян Илиев е много добър специалист. За мен има 3-4 треньори, които са на топ ниво. Той е един от тях. Този човек, според мен, е направил така психологически и менталитетно да го слуша тези момчета и дават всичко от себе си и нещата ще се получават. Благодаря и успех! Мерси.